Не вдигат. Не вдигат брокерчетата. Кога работят, не знам. Здрасти, здрасти, Разгеле. Неделя не работите, понеделник не вдигате. Какво става? Колко е часа? 6 часа да не затворихте. Не сте отворили. Сутринта. Гледам аз, че едно притъмняло. Кога отваряте? В 9. Добре, в 9 ще се обадя. Да, исках да кажа, че аз се отказвам от оная къща в Кошарица. Даде в Гюльовца. Не, няма да я купя, няма. Да, на снимки много я харесах първо вчера, обаче после хич не ми хареса. Да, няма да я купя. Нещо друго да ми предложите? Затвори, моля ти се. Боже, брокерчета. Не им се работи. Ще умрат от глад. Не искат да ми вземат комисионната. 6 часа било. Аз де да знам, че е сутрин, вечер ли е, виж по-е тъмно навън.